Здравейте, аз съм Ивел Захарев, а това е моето фотостори. На тази снимка репетирахме едно представление, което беше базирано на истории от Библията. И аз трябваше да играя римски центурион. Имаше и такива препратки с съвременни полицаи, но това са актьори, танцьори, които не са истински полицаи, за щастие, затова и оцелях. С театър се занимавам още от 8-ми клас, когато влязох в театралното училище в София 151. 5 години се подготвяхме, сякаш сме в театралната академия с всичките му предмети по актьорско майсторство, сценично движение, пантомима. Когато беше момента да вляза в театралната академия, за мен изпитите там бяха като просто една следваща стъпка. Нямах това притеснение, сега ще вляза или няма да вляза. Не знам дали това ми е помогнало, просто това преживях. С кино имах възможност вече в студентските си години, втори, трети курс, да участвам в студентски филмчета и оттам насетне и в големи филми. Майка ми и баща ми никога не са ми казвали какъв те искат да стана. В интерес на истината, майка ми откри това училище с актьорско майсторство. По този начин със сигурност е усетила и ме е подкрепила да тръгна в тази посока, понеже преди това бях и на уроци по пиано, по зарисуване, архитектура, всякакви неща съм пробвал. Това е било още един неин опит да изразя себе си и наистина там се посадих и пораснах. Леле, това е едно доста диво лято на къмпинг Смокиня. Тук съм барман в студентските си години или бях завършил вече, но така, лятото го уплътнявах на къмпинга. В интерес на истината, момчето без тениска с очилата в момента ми е първи асистент в сериала, който снимаме. Това е Игор и много се радвам, че още от тогава се знаеме и въобще правим неща заедно. Барманската професия на морето е златна. Наистина. Защото, наистина, аз работих дневна смяна, не съм нощни смени, много рядко съм имал. Приятното е в това, че наистина имах възможност да си общувам с най-различни хора. Аз като актьор имам този интерес да опознавам различни персонажи, различни характери. Като сядах на бара, имах възможност да си приказваме, да ми разказват откъде идват, с какво се занимават и въобще можеше да бъде наистина много ценен такъв опит за мен да изследвам човека като такъв. Коктейл, който най-добре ми се получаваше, беше мохитото, защото беше и най-поръчвания коктейл. Живеехме на палатка зад барчето, заспивахме с най-яките техно купони и беше маникално яко. Та снимка бях забравил, защо съм я качвал още някъде. На тази снимка сме в Витоша с моят добър приятел Иво Орешков и правихме цяла една фотосесия на един изоставен фургон. Искахме нещо да експериментираме и му предложих така да ме снимат и да съедини тези два кадъра. Наистина, може би има в мене сериозния Иво, който се бори за справедливостта, но в същото време той е в постоянен конфликт с Иво, който се забавлява, който се опитва да направи нещата около себе си малко по-цветни или по-забавни. Наистина, там между тях е конфликт, защото правилното не винаги е толкова шарено, а пък когато човек се отпусне да твори, може да наруши закони. Това е снимка от един детски лагер. Много хубаво изживяване имаше, понеже беше организиран от една християнска организация. Бяхме събрани доброволци и деца от домове за деца без родители. И всъщност прекарахме седмица, ако не и две, на този детски лагер, на който помагах, обучавахме децата на различни неща, забавлявахме се заедно и така беше наистина много изграждащо, както за децата, така и за нас, понеже грижата за тези деца беше много специално време, поне за мен, и
и научих много. Научих наистина важността на родителя. Затова неговата липса какво може да причини на едно малко детенце. Неговата липса дори за кратък период, понеже някои от тях имат родители, които се опитват да ги виждат от време на време. Обстоятелствата не им позволяват. Та тези деца, обгрижвани и имайки своите лели там в институцията, своите надзорници, въпреки това нямаха тази топлата грижа, на която може само един родител да даде. Един истински родител. И сега, имайки този опит, давам тази грижа на моите деца и по някакъв начин се опитвам и на хора покрай мен да ги насърчавам да не се отказват, да обръщат внимание на децата си, понеже това е наистина доста важно. Правенето на добро за мен не е като да отчитам точки, за да събирам повече и повече, за след това да ми бъде отчетено приноса, ами по-скоро е като израз на вътрешното ми състояние. Това е, че аз съм получил добро, аз съм получил прошка и разбиране, приет съм от своите приятели, от Бога, в който вярвам. Даването на добро е само израз на цялата тази любов, която аз самия съм получил. И наистина част от мен. Има хора, които се опитват, нали, чрез пране на добри дела да си заслужат нещо. Аз мисля по обратния път. Аз съм получил нещо и затова правя добри дела. Получил съм приятелство. Това ми е най-ценното. Може би това е най-ценното нещо, което виждам в живота. Каквото и да трупваме като богатство, каквото и да трупваме като филми дори, както съм аз в моята професия, или роли, ако няма с кого да споделя трудните моменти или да се смееме на веселите неща, наистина не виждам смисъл. Приятелите са това, което ме движи напред и което търся. Така, всъщност да, става дума за моята първа сватба. Това е да, на сватбата ми преди 9 години. 10 ще станат, 10. Обаче това вече е минало в живота ми. Не съжалявам за това минало, понеже двете момчета, които са плод на тази любов, са прекрасни и никога не бих се поколебал да повторя този опит. Живота е такъв, че вече не сме заедно с жената, с която се ожених, и се радвам на моите деца Филип и Дамян, възможно най-много време, колкото мога. Радвам се, че все пак с майката на децата ми успяхме да запазим приятелски отношения в контекста на грижите за децата и се разбираме отлично, когато и двамата искаме да прекараме повече време с тях, защото оценяваме тяхната нужда от нашето присъствие. Опитваме най-доброто от себе си и виждам, че ни си не имаме поне в тази тема много такива сходни разбирания. А така, ето го и първия. Баща станах на 26 години. Това е Филип с мене, а на старата снимка е майка му с нейния баща, и се опитваме наистина да покажем колко много си прилича като бебе. Приликата му вече с мен е по-голяма и както брат му успяваме да се забавляваме много. А така, това е от протестите 2013 година. В Слинга е пак големия ми син Филип. Бунтувахме се против несправедливостта. Тега повечето хора може би помнят, против правителството на Орешарски, против назначението на Делян Пеевски. Тогава наистина много хора се въвлякохме в тези протести и това според мен беше добро. Сега обаче виждам, че човек може да се бори за справедливостта и по други начини, да насърчава хората да търсят справедливостта в ежедневния си живот. Как да не допускат да бъдат погазвани елементарните ни права, да не се стига до такива масови протести. За съжаление все още имаме нужда от тях, но може би и аз вече съм се отдал на това да си търси комфорта, което не е добре, но смятам, че това беше един наистина много важен период за България и се родиха наистина добри неща. Политиката е, освен
гонене на определена цел, но и по най-добрия начин да представиш своята цел, така че да имаш последователи. Нямам тази емоционална стабилност, че да се боря срещу всичките противници, които биха имал, но в политиката наистина според мен това прави един политик добър. Да следваш някаква цел, но и да можеш да я предадеш по най-добрия начин, да запалиш хората, да ти повярят, да си лидер, който да бъде следван. Според мен, за да излезе човек на протест, да отдели от времето си, да ето дори където съм взел детето си, вместо да сме някъде вкъщи да се занимаваме заедно, вместо да релаксираме след работа, но и много други хора като мен да излезат на протест, е наистина показателно, че има много наболял проблем. Протестите миналата година също показах един много наболял проблем, който за съжаление не беше добре разбран според мен от обществото ни, а именно проблема с това, че България се превръща в прокурорска република. Сега не ми се влиза много в политика, но наистина имаше много голяма нужда от това да се променят неща в България. Надявам се, дори самите протести да не са произвели свалянето на определени хора от постовете им, конкретна промяна, поне да са произвели смелост в хората за напред да продължават да се борят за тази кауза. Тук сме на последния епизод от трети сезон на Под прикритие, мисля. Под прикритие като цяло беше ни си един много златен период. Не само за мен, но и за всички, които се бяхме включили, понеже според мен правихме едно чудо. За влизането в подприкритие, аз наистина мога да кажа една любима моя история. Бях се снимал в студентски филми. Тези студентски филмчета, конкретно две от тях, беше ги гледал един режисьор, който ме взе чрез кастинг преди това, за своя дебютен филм номер едно, който е продуциран от БНТ. Гледайки на вътрешна прожекция филма, те решават да ме поканят на кастинг за филма номер едно. Отивам, първи кръг мина, втори кръг направихме, даже с тук на снимката Захари Бахаров е точно зад мен. Не се различава много добре според мен, но с него беше кастингът, той беше вече одобрен. Отидохме заедно с Виктор Божинов в един гараж, където да заснемем една сцена. Кастинга е това, част от филма, една конкретна сцена, която след това изиграхме в първа серия. След това пък бях и на допълнителен кастинг, още един, 3 или 4 кръга имаше този кастинг, така че си беше наистина борба. Но виждам много последователните стъпки, как се стигна до подприкритие и наистина съм благодарен за всяка една от тях. Когато ми се обадиха и отидох на среща за първи път за този кастинг, за този филм, и като ми казаха мащаба на продукцията, това, което се планираше, ми звучеше все едно ще строиме совалка. Не, просто не знам дали в момента България е готова да строи совалка. Според мен не е. И да БНТ да снима толкова добър криминален сериал ми звучеше по същия начин. Обаче съм наистина впечатлен от усилията на всички от БНТ, на всички останали продуценти от камера, за това, че наистина направиха толкова високо ниво сериал. Определено исках да ми се случи, да си кажа честно, молил съм се за това, за да мога да имам наистина актьорската възможност да изиграя такава голяма роля. За всяка бойна сцена, дали ще бъде с престрелка, дали ще е с ръкопашен бой, имахме специално стънт координатор, който наистина, участвайки в много от холивудските продукции, които са снимали тук, имаше богат опит и направи наистина така, че да изглеждат по най-добрия начин каскадите. Ходили сме за всяка бойна сцена на репетиции допълнително извън снимките. И хореографията беше така направена, че да не е тук ние ще се направим да се бием, а какво би било в живота? Кога ще нанесеш коварен удар, удар под кръста? Кога ще избягаш, защото в някакъв момент героя го е достършало. По този начин подходено, според мен и сцените се получаваха по най-добрия начин и ние наистина се радвахме на такова зрелище. Аз сетих, имам едно пробождане с нож. Трябваше да
с ножа да разкъсам вързаните ръце на Попов, на Владо Пенев и да излезем. Обаче нещо какво стана и се намушках в кръка. То тръгна кръв. Добре, че мускула не бях оцелил нещо. Отирох до ИСУЛ, залепихаме, превързахме и се върнах веднага на снимки да си довършим сцената. Дадох кръв. Моя си беше вината, защото не се държи така нож. Под прикритие ми даде златната възможност да срещна с едни от най-великите български актьори, в това число както са Владо Пенев, Диан Донков, Захари Бахаров, Мариан Валев, но и с Чочо Папирозанов. Много се радвам, че точно в трети сезон имах тази възможност да си партнирам с него, защото виждах неговата страст за киното, неговата страст да играе, която беше толкова завладяваща, толкова някакси негова и уникална. Той даже имаше моменти, в които камерата е свършила, но той продължаваше да играе, да гори в това, да показва още и още от героя, не за да покаже себе си, а да покаже този друг живот, който има. И също така и другите актьори ми бяха като учители по кино, но Чочо беше наистина като една допълнителна звено в всичко, една допълнителна звезда, която не мисля, че някога ще спре да свети. А, така. Ето, това е вече, мисля, че пети сезон на Под прикритие с полицейския отряд сме тук. Беше наистина много сплотяващо работата ни в Под прикритие и това някакси ни помогна да създадем и представлението Агенти. На тази снимка се вижда режисьора на представлението на Агенти, Владо Пенев, и половината актьорски състав. С мене, с Пламен Манасиев, с Любо Кънев и светла му памет на Йосиф Шамли, който всъщност беше инициатор на това представление. В Под прикритие, трети сезон точно, започнахме да снимаме, вече аз влизайки в полицейския екип, да правим акции заедно. Йосиф Шамли имаше това желание да съберем и да продължим вълната, да дадем възможност на зрителите да ни видят не само на малки екран, но и на живо в театъра. И намерихме пиесата Гленгари Глен Рос. Владо Пенев се взе с режисурата. Така успяхме да доведем представлението до премиера, но трябваше да изберем заглавие. И за да може по някакъв начин това заглавие да не се отделя от пиесата, но и да по някакъв начин да подсказва на хората за Под прикритие, избрахме да е Агенти, защото може тези агенти да са всякакви. И така, всъщност беше много хубаво. За съжаление нямаме възможност повече да го играем, заради нещастната смърт на Йосиф Шамли, който беше като ядро на екипа ни и личен мой пример за актьор, театрален актьор. Мястото на Йосиф в представлението нямаше как да бъде заменено от никого. В театъра има неща, които могат да бъдат заменени, но когато някой е идеолог, когато някой е толкова коренно съсредоточен в проекта, просто няма кой да застане на него място. Йосиф беше от изцяло даден както на работата си, така и на децата си. Йосиф за мен беше и приятел, и учител, и вдъхновител. Наистина беше един много пълноценен човек. Опитваше да живее наистина пълноценно и да участва пълноценно в живота на другите. Ето ни вече на финалната премиера, последния епизод на Под прикритие с Владо Пенев и Бойко Кръстанов. И той е един чудесен актьор и партньор на снимачната площадка. Тогава все още нямаше лайфове, те първа навлизаха селфитата и затова така искахме да правим селфита, защото беше горещо нещо. Това зад нас е публиката в зала 1 на НДК, където и беше и последната премиера на последния епизод на Под прикритие. Владо Пенев е един златен и не знам, скъпоценен човек. Той е толкова зареждащ, толкова откликваш на всяко едно предложение човек, че не знам как да го прилича. Той толкова зарежда, толкова вдъхновява. Учил съм се от него за
това как се подготвя човек за роля, как чака преди снимки, понеже това е много важно в киното, ние актьорите 80% от времето може би прекараме в чакане, затова има такава смешка, нали, аз се снимам за удоволствие, на мен ми плащат за чакането. Вайло Пенев наистина, не мисля, че мога да изборя колко много неща ме е научил, колко неща ме е провокирал да направя, да открия в себе си. Се радвам, че наистина имам такъв пример в живота си. Още в началото, когато разбрах, че пети сезон ще бъде края на моя герой, започнах да си мисля, но той доста оцеля наистина. В подобен сериал, т.е. в подобна история, когато става дума за криминално нещо, за престъпления, наистина оцеляването е доста на ръба. И се радвам, че успях толкова сезони да се запазя. Хареса ми как бяха написали този обрат, именно полицай да умре от ръката на полицай. И ми хареса. Всъщност не съжалявах, че моя герой си отиде по този начин. А Бойко колко хубаво ме уби! Затова го сложих още в първи епизод, да го видят хората как хубаво ме убива. След това, нали, разказахме историята, как се стигна до това убийство. Така че не съжалявам, беше наистина много хубаво. Еха, язовир Батак. Това сме аз, Филип и Дамян, тръгнали да се качваме в каяка. Тук на снимката не се вижда, но малко по-в дясно има в самия язовир Батак един остров, където има много корморани. Не само тогава, и на следващите години, като ходихме, отивахме на острова на корморана и търсихме съкровища. Децата ми за мен са наистина стимул да продължавам. Преди да имам дете, пък после и деца, работих за себе си. А сега усещам, че всяко мое усилие да се подобрявам, всяко мое усилие да постигам неща е заради тях. За да могат те да имат по-добър живот, те да могат да имат и добрия пример, да имат наистина основата, на която да стъпят, за да израснат стабилни личности. А така, ето и моята любов. Това е Стани. Това е жената, с която искам да прекарам остатъка от дните си. Жената, която ме вдъхновява, която се доближава по много параграфи по моята чувствителност, моето мислене, и споделяме страшно много неща, правим много неща заедно и нямам търпение да открия колко още можем да правим заедно. Никога не съм си мислил, че аз ще бъда човек, който се е развел. Нещата идват и си отиват понякога в живота ни. И се радвам за това, че успях да намеря сили да продължа. И още повече намерих сили в тази любов на Стани да не само да продължа, но наистина да видя, че човек може да получи много повече от това, което е очаквал. Наистина любовта ни с Стани успя да залечи стари рани, да ни даде надежда за напред. Да, това е снимката, с която искахме да оповестим годежа ни. За съжаление имаше изтече информацията по-рано, но решихме се на втори брак, понеже и Стани има брачно минало. Решихме се на това да се сгодим и да търсим времето, в което да се връчем един на друг завинаги. Затова, че и двамата имаме това убеждение, че може човек да бъде с един партньор за цял живот. Може да това твое обещание да бъде по някакъв начин доказано. А и искаме наистина да почерпим приятелите си за това, че се обичаме. Его е. Какъв е Ивал Захарев? Еми, ето, една зелка. Аз съм си аз, както всеки човек може да каже за себе си. Наистина се радвам на живота, който живея, и се опитвам да го споделям и да радвам хората около себе си. Много ми харесва това фотостори. Наистина, изненадахте ме с всичко.